мили цветенци, как искам да бъда като вас, толкова красива и нежна, толкова сте ароматни, че направено обвинявате слуханието си, как искам да бъда така свежа като вас. Вечерта, след като приключила с цветята, седнала на брега на Царското езеро. Веднага се струпали край нея белите лебеди, които гордо плували наоколо. Далия хвърляла щедро храна и говорила с много обич на големите птици. Толкова сте грациозни, невероятната си белота, изглеждате кристално чисти и толкова свободни. Как искам да бъда като вас? Въпреки своите желания, принцесата си оставала все така самотна в двореца. Далия никога не отключвала царската порта, защото се страхувала от света. Затова прекарвала времето си в градината, грижейки се за цветята или се затваряла в огромните стаи на двореца и поръчала. Един ден се почукало на царската порта. Далия била в градината сред цветята. Щом чула, бързо се затичала към голямата дървена врата. Приближила плахо и притаила дъх, за да не се издаде. Имало специален малък отвор, през който погледнала. Любопитна била да види неканеният гост. Там стоял прекрасен кон, уморено пърхал с ноздри и тропал с копита по влажната земя. Принцесата се вгледала по-внимателно и съзряла до него млад момък, който държал здраво юздите му. Той бил също много красив и силен, но бил доста неспокоен. Обикалял наоколо и тук почупвал на голямата порта. Ех, приятелю, като че ли никой не чува? Какво да правим, приятели? Толкова сме жадни гладни. Сели да ни останаха. Дали има някой вътре? Далия чула всичко. От години никой не бил припарвал до двореца й. Изведнъж и се приискало да помогне на младежа. Решила да му се обади и да го попита за какво е дошъл. Престрашила се и прошепнала през малкия процък. Кажи, човече, какво те води насам? Имам нужда от послон, храна и вода. Уморен съм, която ми също е жадни глади. Ще те напоя и нахрана. Теб и конята, но няма да те пусна вътре. Изчакай да приготвя храната и след малко ще я донеса. Приготвила най-вкусното ястие, за което се сетила. Върху сребърен поднос подредила всичко. Сложила от най-хубавото вино, изтичала в градината, откъснала ароматна червена роза и украсила с нея. Така занесла храната на изгладнелият момък. В голям съд оставила простой вода за уморения кон. Двамата грохнали пътници се нахранили и отолили жаждата си. Починали си на сянка под дървото. През това време Дария ги наблюдавала през малкият отвор и се радвала, че им помага. Момъкът станал, поотупал се и рекал. Благодаря ти, неизвестна девойко. Беше изключително вкусно. Вече имаме се и да продължим път си. Довиждане! Дария останала все така притайна зад огромната врата. Дълго гледала след тях, докато ги изгубила от погледа. Прибрала се в градината и се почувствала отново самотна и тъжна. Седнала до цветята и заплакала. Отиди си, цветенца! Отиди си, единственият странник, който ме заговори!
Един ден Дания се разхождала в градината, усмихвала се и говорила на цветята си. Вие сте щастливи цветенца. Всички от вас ще закличат младия момък и ще прекарат последните си часове с него. Бих дала всичко да съм цвете и да образа риверно. Как бих искал да усета топлината на ръцете му и да се вплета притаеното с ръцете му. Как искам да бъда красива като вас. В този момент на двореца прелетял сокол. С острия си слух дочул думите й. Той летял високо в небето. Оттам виждал света на широко и знаел много. Решил да помогне на девойката. Извисил се над заснежените склонове, където растели различни цветя с чудотворно въздействие. Те били голяма рядкост и цъфтели в пукнатините на стръмните скали. Соколът взел семена от тях и долетял в двореца. Кацнал до принцесата, която отново плачела в градината си. Тя видяла, че той носил нещо. Бавно се приближила и протегнала ръка към него. Соколът поставил в нея три семенца. Размахал криле и отлетял. Дания взела семената и веднага се погрижила да ги засади на най-хубавото и слънчево място в градината си. Поляла ги и им заговорила. Семенца, какви ли сте вие? Какъв ли живот сте скрили в мъничките си сърца? Така не след дълго, от тях пораснали и разцъфтели три големи жълти цветя. Те огрели градината на младата принцеса. От тях строяла ярка светлина. Върнала в красива девойка, такава каквато винаги си мечтаяла да бъде. Тя засияла със слънчевата си усмивка сред цветята. Нейното изящество било ненадминато и от най-красивите цветя. Била изпълнена с порив за нов живот.
почувствала се готова за среща с любимия си. Момъкът живеел на 3 дни път от двореца. Съдбата му била отредила нелепа участ. Неговата малка сестра Ирма страдала от коварна болест. Не е убил надеждата и за спасение. След много опити да се излекува, той разбрал, че единственият лек за нея се крие в една история. Носило се предание, че в планината около двореца на принцеса Далия виреят целебни билки и цветя. Съществувала билка, която цъфтяла по най-високите скали. На всеки 3 дни тя разпуквала ситни жълти цвечета за миг и в същия миг повяхвали. Отронвали се и се търкували по голите камъни. Който успеел да откъсне цветовете на тази билка в този единствен миг, можел да направи отвара, с която да излекува всяка болест. Затова се налагало младият и брат Нел да препуска с коня си на 3 дни и да обикаля заснежената планина, за да търси чудотворната билка. Поредният път, който също се оказал неудачен, връщайки се с празни ръце, той отново се отбил до двореца на Далия. Почукал на заключената порта и зачакал да чуе нежният ти глас. Тя очаквала момъка с нетърпение. Вече не се страхувала, че ще го разочарова с външния си вид. Искала да му отвори, но решила да изчака. Той вързал коня си и заговорил на неизвестната си приятелка. Нео разказал цялата своя история с дълбока болка и тъга. Много бродих по тези планини, скъпа девойко, но не намерих това, което търся. Уморен съм и безкрайно нещастен. Не се притеснявай, всичко ще бъде наред. На този свят съществуват чудеса. Трябва само да повярваш в тях. Не спирай да търсиш и ще намериш. Не се отказвай никога, щом е за добро. Аз вярвам в волшебната сила на доброто. Повярвай и ти! Принцесата приготвила сребърния поднос с храна и вода, украсила го с цвете и така занесла всичко на умореният момък. Докато разказвал Нел, над портата прелетял същият сокол, който помогнал на Далия да стане красива. Той чул тъжният му разказ. Решил да помогне и на него, като възнагради упоритостта му. Отлетял високо в планината и събрал семена от лековитата билка. Когато се върнал, момъкът вече бил заминал. Той кацнал на поляната край езерото, където принцесата се любувала на белите лебеди. Доближил до нея и пуснал в шепата и семената. Далия отишла в градината и ги засадила. 2 дни ги поливала и на третия ден от тях пораснали крехки стъбълца. Рано сутринта тя застанала пред тях с лейка в ръка и сипала тънка струйка вода върху новоизрасналите растения. От мекия допир на водата цъфнали малки жълти цвечета, блеснали като бисерни перли пред погледа на Далия. Тя усетила невероятният им аромат, започнала веднага да ги къса и подрежда в букет, докато беряла много от цвечетата, още в мига на своето цъфтене, повяхвали и се отронвали на земята. Тогава тя си спомнила за разказа на момъка, за билката, която в един миг цъфтяла и в същия миг увяхвала на всеки 3 дни. Взела букета, който успяла да набере, и отишла до портата. Зачакала любимия си да пристигне. Не след дълго се чул конски тропот и Нел се появил пред двореца. Когато почукал, чул ветрият глас на приятелката си, който долетял като слънчев светъл лъч. Не губи време, човече. Взми тези чудни цветя и побързи. Направи отваря и дай на болната си сестра да пие. Вярвай в чудеса, не губи надежда. Благодаря, добро момиче, отивам да спи сестра си.
мили мои цветчета, ще ви запозная с един прекрасен момък и с неговата малка сестричка. Имайте търпение! Младият момък занесъл и направил отвара за болната си сестра. Отпивайки от чудотворната билка, цялата болка в миг се стопила и Ирма се изправила на крака. Била вече здрава и готова за приключения. На другия ден брат й оседлал коня и двамата тръгнали към двореца на Далия. Когато пристигнали, видели, че портата, която била винаги заключена, сега е широко отворена. Очуденият младеж слязал от коня си и заедно с сестра си влезли радостни в двореца. Пред тях се открила градината с прекрасните цветя. Сред алеите стояла Далия с цялото си очарование. Тя била по-красива от всички цветя, а добрината й отдавна пленила сърцето на Нео. Далия разперила ръце, за да прегърне гостите. Малката Ирма се потопила в сърдечната й прегръдка. За първи път в живота си Далия била истински щастлива и се смеяла от сърце. Нео се приближил и я прегърнал с цялата си любов. Той събрал смелост и ѝ казал: Благодаря ти, добро момиче, за всичко, което направи за мен и сестра ми. За седем път се спирам тук и бих искал да остана с теб завинаги. Би ли споделил живота си с мен? Двамата се прегърнали и в този миг всички цветя разперили цветчета за поздрав. Слънцето изпратило един горещ лъч, който стоплил сърцата и изгорил спомена за болката им. Те заживели щастливи и честити в двореца сред чудните цветя. А там горе в небето един сокол махал с огромните си криле на слисаната Ирма. Любам с теб, само с теб. Аз ще бъда най-късива, защото останеш ти преди мен, преди мен. И ще бъде красен, как е този първи радостен миг от твоята кръв. И ще бъде шина хубава, ще танцувам само с теб, с теб. Чуда, пляшик си я сама, с катри от звезди ще блестя. Как мечтай, че ще бъдеш прекрасна ти, за да танцувам само с теб. И ще летнеш ти, нямаде, кой е първи радостен миг от твоята кръд. И ще бъдеш ти, най-хубава, ще танцувам само с теб. La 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 la
Щъпам живот само, само се. Ла-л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 а. О, щъпам живот само, само се. Ще танцювам само, само се. Ще танцювам само, само. Нека поканим при нас на сцената човекът, благодарение на който тези 15 години бяха изпълнени с вълшебство. Госпожа Нели Трайкова, директор на Дневни центрове Сандански. Чуваме ли сега? Ох, аз не знам какво да кажа. Искам благодаря на всички, абсолютно всички, които помогнаха да се направи това нещо тук. На всички родители, на всички дечица, на всички колеги, на общината, на различни други институции, фондации и то много са хората, които наистина са успяли по някакъв начин да се докоснат до нас, а и ние да докоснем сърцата им с нашата работа. Ние сме един много голям екип. Ласкарево, Сандански центъра за пълнолетни, Сандански центъра за деца и младежи, заедно с всички родители и всички деца, просто не бихме могли да бъдем по-отделно. Само заедно успяваме да постигнем абсолютно всичко. Много ви благодаря на всички, най-вече и на колегите, които предполагам, че ви хареса, успяха да направят всичкото това нещо красиво. Надяваме се, че доброто наистина ще покажа в света. В тези тежки дни за света изпращаме нашата положителна енергия до всички, които имат нужда. А сега аз искам от твоя име пък да покана господин кмета, който да ни каже две думи. Ще ни поздравите ли? Уважаема госпожо Трайкова, директор, уважаеми служители, социални работници, родители, потребители, драги гости. Винаги е хубаво, когато сме тук в Дневния ни център. Винаги е хубаво и по такива прекрасни поводи като днешния, но и без повод. И не заради друга, разбира се, защото тук в Дневния център Света неделя човечността и житейските и социални ценности са неразделна част от ежедневието ми. Приветствайки ви всички вас с прекрасното Рождество, с празничното ви събитие и с хубавата годишнина, искам наистина от сърце и искрено да ви благодаря за всичко това ценно, за всичко това полезно и потребно, което правите и вършите за вашите потребители, за да се почувстват те като у дома си. За да почувстват Дневния център като общо и като общо семейство. 15 години социална творна дейност във вашия център не са никак малко професионални, а и чисто житейски грижи за онази част от нашето общество, за онези наши съграждани, които наистина имат нужда от всестранна подкрепа. И всички тези 15 години показаха и доказаха, от една страна, разбира се, необходимостта от такива социални домове и центрове, за да могат да бъдат обгрижвани всички онези от нас, които имат нужда от такава социална подкрепа. Но от друга страна,
А тези 15 години показаха, че тук работят не само социални работници, за които този дом е просто начин, да, просто работа и начин на поминък, а най-вече хора с големи сърца, хора с богати души, хора, за които тази работа тук не е просто професия, тя е мисия, тя е призвание с обща грижа, с добра дума, с мил жест, с грижа и подкрепа за всички онези, които имат нужда от вас, от нас и от цялото ни гражданско общество. Бъдете здрави, бъдете благословени, най-искрени чувства, симпатия от всички нас, с пожелание още много пъти по 15 години да сме тук заедно, да бъдат благословени всички ваши добри начинания и занапред. И нека Светицата Неделя наистина да ви помага да ви закриля. Ние също ще бъдем с вас и до вас и ще ви подкрепаме. Още веднъж, хубав празник на всички! Нашите потребители е в основата на дейността на Дневни центрове Сандански. С днешния празник показахме, че всички сме равни и всеки човек се нуждае от това в труден момент да му протегнат ръка. От това всеки от нас да срещне вярата, надеждата и любовта. Обединени в усилията си да постигнем най-доброто в развитието на всяко дете, си пожелаваме преди всичко здраве, много търпение, подкрепа и новаторски дух. Следващото изпълнение посвещаваме на изминалите 15 години. Най-обикновен и към бага свърна.
брой, че внезапно стана празник той. И камбани звънаха без брой, че внезапно стана празник той. Благодарим, че бяхте наши гости. Силни аплодисменти за нашите деца!